Батак умира. Умря Батак. За да възкръсне силен, съдбовен, ненадминат в този страшен миг. За да остане вечно неговото име и неговия подвиг за винаги велик. На колене, любезни, долу шапките, напредени е Батак. 149 години разгръща България неспокойно априлските страници. 149 години за слава и чест, за песни и страшни прокоби. Ветре, ветре, спри се на беглишките хармани. Там са всички, юнак до юнака. Лето 1876. Текат дните на една тревожна пролет. Март, април. Един народ се готви за смъртен бой в името на свободата си. Мъже, жени, млади и стари. Всички. Селените се събират на купове по пазара, кръчмите и меданите и разсъждават за пушки, пищови, парут, ножове. Около селото изпробват новозакупените оръжия. Трупите, дъските и колата се заменят с барута и другите боеви принадлежности. Всички разбират сериозността на делото. Въодушевени са от чист саможертвен патриотизъм. Кървавата борба за човешките права и народното благо е водена от свещената идея за народна независимост. Виж тия неща! Čakaj, pade za kolce mi je. Не може да играе, ей! Dale! Освен кълпаци и чопи ма върчат. Лоша събрахте вие тука, лоша! Тайни пароли, тайни събрания. Идеите за освобождение намират широк отзвук сред бутните и свободолюбиви батачани. На 21 февруари 1876 година Тодоротен, Батак пристига Панайот Волов.
Добре дошъл в Львова. Добре, Братя, семето посято от апостолите на свободата е дал добър плод във вашата ния. Народното съзнание се е пробудило веднъж завинаги. Настъпи часът да се струши яремът на турската тирания. На всички ви е известна причината за моето идване тук. И нека още сега кажа. Аз видях в Батак горди и смели българи. Със страх, свободолюбиви, красиви българи, готови да се бият наравно със своите мъже. И най-вече омразата на тирани и чурбаджи, които задружно вилнеят и смучат плътта на народа. А българският народ не желае повече да бъде род. Той трябва да бъде подготвен, организиран и въоръжен. А сега за святско дело да те накълнем. Войводо, слетя револвер и кама. Огнище, углята и кръст. Нека Бог бъде свидетел на моята клетва. И ако аз се изневеря, нека ме постигне смърт от ръката на най-добрите ми приятели и вечното Божие проклятие. Амин. Амин. За полагане на клетва, повтаряйте се твен. Заклевам се в името на всемогъщия Бог. Заклевам се в името на всемогъщия Бог. В слънцето, което ни грее. В слънцето, което ни грее. В земята, която ни храни. Земята, която ни храни. Във всичките си мили и драги неща. Във всичките си мили и драги неща. Че ще останем верни изпълнители на идеята. Че ще останем верни изпълнители на идеята. За освобождение на отечеството ни България. За освобождението на отечеството ни България. За която ще дам всичко, което притежавам. За която ще дам всичко, което притежавам. И най-после живота си. И най-после живота си. Конец. Конец. Отче, благослови това. Амин. Туркия ке падне, яко стане Бог, братя. Амин. Амин. Да живеем в публиката! Да живее рефрейката! Смърт на тираните! Айде, братя! Айде, войвода, на добър път! Да се видим живи заедно! На добър път! Айде! Да добър път, войвода! И наш идеал ще бъде свято! Под ранилата пролет на 1876 година забатачен е знак Божий за настъпването на отдавна желаната свобода. Тази година кърът остана пуст, гората глуха, мислите за хляба бяха изместени от други по-големи мисли. И жените зарязаха становете, захванаха да шият въстаннически дрехи. Сърменият зелен байрак с лъв и надпис «Свобода или смърт» от едната страна, с кръст от другата, се изработи още в първите дни на месец март. Мъжете си правеха стегнати цървули, а ковачницата на дядо Георги Цурев се превърна в оръжейна работилница. Пред нея батачани трупаха пенки и брадви, от които стария майстор повеше ножове и саби. Майсторите ковачи Георги Цурев и Петър Фирков се заеха да правят черешови топчета. В първите дни на април, рано една сутрин, цялото село тръгна към местността Галагонката, за да чуе и види
как ще се гръмне първото топче. Донесете ми кой каквото може! Железа, бакър! Кой каквото може синджири, петни, братни! За да ми направя по-голям топ! Един път като гръмне 100 майки да плачат! Скоро пред ковачницата на майстора се издигна една камара от бакърен съдбе. Ръждясъл синджире, пелки, морки и джаги. Млътна и църковната камбана. И никой не попита поп Нейчо за камбаната. Той я обрече за железния топ. Вместо нея започна да се обажда старото и позабравено клепало. Революционният дух и самоувереността на батача ни растат. Откритието на цифрата 1876 според славянското писмо означава Туркия ке падне и предизвиква още по-голям възторг. Батачени се отдават на веселия, каквито в селото никога не е имало. Великденските празници минават с песни, с хора, с стрелби. Тласкани от някакъв спонтанен изблик, батачени, без сами да знаят защо, без да са се сговаряли, излизат на беглишките хармани и стари и млади се хващат на общо хоро. Повече от 1500 души наловени в няколко кръга. Гайди и тъпани свирят непрестанно през трите великденски дни. Когато свещеникът произнася Христос воскресе! Батачани разтварят сърцата си и се сливат в едно цяло. Големите изпитания, които ги очакват, и великата неизвестност пред изгрева на свободата карат батачани да застанат един до друг. На 20 април 1876 година в Копривщица пуква първата пушка. Тодор Каблешков пише своето въззвание. Братя, сега, когато ви пиша това писмо, знамето се развява пред конака, пушките гърмят, придружени отека на черковните камбани. Юнаците се прегръщат един други. Братя, последвайте нашия пример.
Възванието не е получено от батачени и въпреки това 3 батачени са в Татар Пазарджик да продадат стока и да си купят кое-що за Гергьовден. Там, в Ръжанковия хан, те получават от Иван Ръжанков гугула слъвче за Петър Горанов. Батачените пришпорват конете. Патак пристигат по залез. И докато слънцето се затули за Семерален, новината изкарва от къщите цялото село. на 22 април Патак осъмва възстанал. 3 часа сутринта войводата Петър Горянов провъзгласява Батак за свободен и независим от султанската власт. Гелаци! Братя! Да живее свободна и независима майка България. Настъпи часът. От днес ние века не сберея. Развя се българския байрак, чу се гласът на българския лев. Юнаци с мъжки сърца да грабнем оръжието и да възстанем като един. Не бойте се, брате, от смъртта. От днес ние обявяваме пред целия свят, че възставаме за свобода или смърт. Не бойте се, брат. Бог е с нас. Да живее свободна майка България. От днес Батак е свободна република. На оръжие, братя! Тясната долина на стара река затреперва. Паметно е шествието. Батачани се прегръщат, разплакани от щастие. Лицата им греят. Неузнаваеми са от възвестяването на дългоочакваната свобода. Велико и страшно. На 23 април, Гергьовден, на широкия площад пред черквата Света Неделя, поп Нейчо Палунов и поп Петър Попилиев извършват молебен. Подир него всички целуват кръста под благословението на свещениците за успеха на светото предприятие. Свещениците освещават въстанническото знаме и благославят бунтовното начало. Възторгът е неописуем. Братя, причестния кръст Христос, Библията, Норве и Хамата, да сторим нашата клетва, на която свидетел ще бъде и самият Господ и Исус Христос на този свят ден. Всеки един от вас да се закълне, че ще даде и най-милото си, ако трябва и живота, за Христова вяра и свобода. Разумейте езици и покорете с яко с нами Бог. Туркия ке падне. Амин. Въодушевлението сияе на веселите, бодрите и пълните с живост лица. По високия си ръст и с високите си рунтави калпаци
Батачени приличат на гора дървета, птичести върхове. Момите, жените и децата, с китки в ръце и сълзи от радост, се трупат около тях. Сред селото се появява Петър Горанов. До него се нареждат и помощниците му Стефан и Ангел Керелови, Иван Божин, Тодор Попнейчев. Те всяват респект и вдъхновяват. Войводата Петър Горанов посочва на въстанниците най-важните стратегически места по околовръстните планини. За такива се определят близките Бърда, Свети Георги, Царев Комин, Галогонката, Света Троица, Петрово бърдо, Кънова горича теглишките кармани над селото и на Свети Никола под селото. – 24 април. През този ден в Батак се появяват двама черкези. Това са пратениците на Ахмет ага от Барутин. Батачени ги посрещат и убиват с думите: Хубав акъл събрахте, ама няма да гзансете, Барутин. Стъпихте накриво и си сядохте глахте. На 25 април в местността Керелова тумба, сред баташкото поле, пред баташките войводи, падат на колене бейовете от селата на Чепинското корито и молят милост и пощада за населението. Това е първата дипломатическа среща, на която е призната Баташката република. Тази среща е горделива и достолетна за батачени. Те стоят облегнати на пушките и чуфетата си, а бейовете, уплашени, посърнали като мъртъвци, разтреперени, присядат на колене и вземат смирена, рабска и покорна поза. Батачени искат от бейовете от близките помашки села, защото турското население да не препятства на българските чети и при нужда да им помага с храна и други помощи. Агите приемат на драго сърце това задължение и в удостоверение заверяват го с духовна клетва. Дните 26 април, 27 април, 28 април се провеждат срещи с въстанници от Брацигово. Направен е опит да се изпратят куриери до центъра Панагюрище. На 29 април оплашено овчарче известява, че откъм Доспат приближава многоброен башибозук. На 30 април Батако съм обкръжен от 8000 башибозушка с ган. Предвождани от Ахмет ага Барутанлията, башибозуците разполагат своя стан на Петрово бърдо, находящо се на четвърт час разстояние от селото, и забучват червен байрак с полумесец.
Първите боеве започват на позициите Света Троица и Кънева Борика. Геройски се защитават позициите Гробето, Беглишките хармани, Калино Бърдо и Галагонката. Силите са неравностойни. Обръчът около Батак се затяга. На 1 май Батак пламва от 4 страни. Няколко по-здрави къщи се превръщат в крепости. Богдановата, Келешевата, Кереловата, Чамбазовата,
и се бранят до последния жив човек. Втори май. В крепост е превърнато и училище Кирил и Методий. В него се укриват 200 жени и деца. 3 май. Защитата на църквата Света Неделя продължава. Трето денонощие укрепилите се в нея батачени устояват на неспиращия нито за миг огън на пушките, жиленето на пчелите, задушаващия дим от запалената с газ слама, жаждата. 4 май. Ахмет ага получава заповед от пазаржишкия каймеканин Али Бей да пресуши баташкия корен, за да не останат живи свидетели на нечуваните злодейства. Безсилни са думите да предадат величието на героизма и саможертвата на батачени. Тихо, тихо, свят миг, от сърцето горещият вик. Тук България стожер забила, ни показва достоинство и сила. Името на Батак е свобода. Свобода, изгряла над пепелищата и жертвените глади. Европа е потресена. Ето Батак. Той изпълни със страшния си ек двата свята. Превърна цяла Англия в митинг. Възпомени величайшия трибун на века Гладстон и поета Виктор Юго. Без Батак и Мага Хан нямаше да има свободна България. На Батак се дължи освободителната война. Хеопсовата пирамида би била малка за паметник на Батак. Батак съдбовен. Батак герой прославен по света. Батак разкъсал робските окови и свобода посял през пролетта. Да бъде свято името ти днес. Навеки ти ще светиш на народа със своето безсмъртие и чест. Кога дойде ден велик ден, ден велик ден, ден Гергьов ден, малите оро ке играт, момците камък ке метат, невести с кравай ке одат, у кома и у девера. Невести с кравай